Благотворителна акция под надслов "Даряваме здраве и грижа" организираха в Мездра Общинския център за социални услуги и дейности, доброволци от Българския младежки червен кръст и представители на компанията Vision International People Group. Инициативата е предназначена за деца от социално слаби семейства, потребители на услугата обществена трапезария. Днес имаме тематична среща с вас, родители, и с хубавите ви деца. Срещата ни ще бъде посветена на здравето, на това как правилно да се храним и каква хигиена добра да имаме, така че да не боледуваме, да растем здрави, красиви и щастливи. Целта на кампанията е децата в неравностойно положение да получат знания за здравословното хранене и изграждането на хигиенни навици. Всичко това поднесено по атрактивен начин, чрез забавления и рисунки. Децата в нужда получиха комплекс принадлежности за лична хигиена и плюшено мече, което да прегърнат вечер преди да заспят. Това дарение представлява хигиени принадлежности. Именно това е нашето дарение, нашето послание към децата, защото искаме те да растат здрави, да растат умни, да имат знания за това как да се грижат за здравето, за красотата си, за въобще пълноценното си действо, за да му се наслаждават. Всъщност ние сме посланици на компания Vision International People Group, която това е нейна мисия. Тази година, 2015 година, е обявена за детство с компания Vision. И това е само една от и е първата акция в град Мездра, но аз се надявам, че такива ще има и други. Ние ще се срещаме и ще се запознаваме и с други деца от града. Децата са много щастливи. Децата са нарисувани, красиви, радват се, наслаждават се. Активно съдействие по време на празника оказаха учениците от Българския младежки червен кръст. Те са прекрасни деца и аз за първи път виждам такова съдействие от деца към деца и това е много приятно и много хубаво. Точно това е начин да възпитаваме на добро децата си, на взаимопомощ, на съдействие, и колкото повече те са ангажирани с такива добри дела, толкова разбира се, по-стойностни хора ще бъдат, с повече ценности и тяхната мисия в живота ще е ясна, да правят добро. Следващата благотворителна акция за деца в нужда ще бъде организирана на 18 февруари в пострадалия от миналогодишните наводнения град Мизия.